Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фаям и днес ще ви разкажа за филм на име Нощта поглъща света. Нощта поглъща света е френски филм за зомбита от 2018 година, режисиран от Доминик Роше и написан от Жермин Гес, Гийом Леманс и Роше, базиран на едноименния роман на Пит Агарман. Млад мъж на име Сем отива на парти при своята бивша приятелка Фен. Тя искала да вземе кутиите, които случайно е забравила. Тя се чувства много неудобно, тъй като има много гости на партито, включително и новото й гадже Матия. Тя моли Сем да я изчака в офиса, при който той послушно приема. В този момент той неусетно заспива. А когато се събужда на сутринта, той се събира багажа и тръгва към изхода. Младият мъж е ужасен. Той вижда счупени мебели и окървавени стени. Поглеждайки към улицата, той забелязва как едно от семействата се опитва тихо да влезе в автомобила си, но в един момент те са атакувани от тълпа кръвожадни зомбита. Сем разбира, че само за една нощ градът се е превърнал в огнище на живите мъртви. Той заключва вратите, оглежда стаята и нещата, с които разполага, осъзнавайки, че ще трябва да прекара в този апартамент незнайно колко време. Мие пода и прибира апартамента, и в този момент се отваря дупка на пода от куршум, изстрелян от долния етаж. Поглеждайки през дупката, той вижда, че мъжът от долният етаж се е самоубил, прострелвайки себе си в главата. Сем слиза до неговият апартамент, за да се набави храна и боеприпаси, вземайки и оръжието на мъжа. Той излиза внимателно до входа и затваря основната врата, за да може зомбитата да не влязат. След това той отива до портиера и взема всички ключове от апартаментите. На следващия ден младият мъж отива да разузнае апартаментите. В първото жилище среща семейство от зомбита и по чудо успява да напусне апартамента. Сем заключва вратата на този апартамент с ключ и рисува бял хикс върху нея. От този ден нататък започва самото ежедневие за човека. Той внимателно опакова храната, с която разполага. Също изкарва всички батерии, за да може да пести колкото е възможно повече. Сем решава да се позабавлява и отваря прозореца и с цяла сила започва да свири на барабаните. В този момент Сем осъзнава, че зомбитата реагират на силният шум. Те се събират на куп пред сградата. След като мъжът разбира, че през останалите дни той ще трябва да прекара в апартамента, измисля различни занимания, за да не полудее. Например, едно от забавленията е стрелба от балкона с пейнтболно оръжие по зомбитата. Той също организира игри с изключително импровизирани предмети, ястия, кухненски прибори и други дреболии. На сутринта Сем усеща ужасна миризма от дупката, която свързва двата апартамента, осъзнавайки, че това са труповете на неговите съседи, които вече са започнали да се разлагат. Той слиза при тях, увива ги, след което се прощава с тях. Не искайки да изхвърли труповете от апартамента, той ги заключва в една от стаите. Сем през нощта сънува как зомбитата са пробили барикадите и са го нападнали. За да прогони лошите мисли от себе си, той отива да тича по етажите, тъй като също така е необходимо да се поддържа форма. Тичайки покрай асансьора, той всеки път е поглеждал към зомбито, което е било затворено там още от самото начало. От наблюдения, младият мъж стига до извода, че те са неразумни същества. Също така практически не издават звуци. Всъщност тези същества се подават само на инстинктите, тихо отваряйки своята уста, за да отхапят човешка плът. Една вечер, подавайки се на слабостта си, Сем сяда пред решетките на заключеното зомби и споделя с него своите преживявания. Сем признава, че най-трудното нещо за него е незнанието, защото не знае дали някой от близките му е оцелял, има ли спасение от този вирус и дали може да преживее всичко това. Сутринта, както обикновено, той е гледал улицата и изведнъж се забелязала котка. Той бързо се е спуснал, за да я спаси, опитвайки се да я примами с консерва. Осъзнавайки, че домашният любимец се страхува да се доближи, той отива при котката. Но в този момент той попада под атака на зомби, от който той се скрива в паркираният автомобил. След като едва се отървава от мъртвеца, той се връща към входа, заключвайки здраво входната врата. След известно време той разбира, че е наранен, без да разбира дали това е охапване или просто нараняване от метала в автомобила. Незабавно обработва засегнатата област. Следващите дни Сем внимателно следи своето състояние, за да разбере дали е заразен. След началото на ужасния апокалипсис са минали няколко месеца. Времето е започнало да захладнява, но човекът все още продължава да се качва на покрива всеки ден, за да гледа с бинокъла си близките сгради за храна и вода. Запасите бързо са започнали да се изчерпват. Водата също е била на приключване и той е започнал да събира дъждовна вода. Той пали огън в банята, за да може да се сгрее поне малко. Външният му вид със всеки изминал ден става по-зле. Той е отслабнал и е бил много изтощен. Умората му се е четяла на очите. Той дори е излязъл на улицата, без да разбере къде са отишли
дошли всички зомбита, но накрая отново се е върнал у дома. Развикал се е на заразения човек, който е бил заключен до асансьора, а след това се е напил и е започнал да свири на барабаните. Сякаш му е последният път. Под прозорците веднага са се появили тълпа от зомбита, които мълчаливо са си отваряли устите и са протягали ръце към човека. Една нощ Сем се е събудил от неизвестен шум и без колебание той е стрелял със своето оръжие. Търсейки кой е дошъл, той забелязва ранено момиче. През останата част от нощта той помага, изкарвайки куршума, за който той самият е виновен. Сара разказва, че през цялото това време тя се е криела по покривите на жилищните сгради, не е оставала никъде за повече от седмица и през това време е срещнала само няколко оцелели, които си стоят по апартаментите. Сара му е споделила, че след шума, който той е издал, още дълго време няма да напуснат окръга на дома. Няколко дни по-късно човекът проверява храната, с която разполага, и забелязва, че на практика няма останала храна. Той взима пистолета си и отива в апартамента, който по-рано е маркирал. Убивайки зомбитата, чакащи там. Той взема всичко необходимо и се връща в апартамента, но Сара я няма. Той започва да я търси и накрая я намира на покрива. Тя се опитва да му обясни цялата ситуация, в която се намира човечеството. Тя споделя, че за да оцелият, те трябва да се движат напред, защото в противен случай те няма да имат шанс за спасение. След като приключва разговора, Сара се връща в апартамента, а Сем бързо бяга след нея, за да й се извини. Той застава на прага на вратата за известно време и след като влиза в стаята, той се изнадва, защото Сара не съществува. Той е говорил с въображаемата Сара, тъй като тя почива още през първата нощ. Разглеждайки снимките от фотоапарата й, той вижда само щастливи лица. Осъзнавайки, че това няма как да продължава повече, човекът запалва всичките си касети, на които е записал музиката си. Отива и освобождава зомбите от клетката и го съпровожда до апартамента му, но изнадващо той не го напада и не му причинява никаква вреда. В този момент в сградата се задейства пожарната система. Зомбитата, след като са чули силният звук, са съборили бариерата и са нахлули вътре в сградата. Сем с голяма трудност е успял да се отърве от тях и е успял да се скачи на покрива, където се връзва с въже, скача към съседната сграда, удря се и губи съзнание, но той все пак успява да се скачи на покрива, след което той гледа покривите на сградите, тъй като вече му е абсолютно ясно, че за да оцелееш, трябва да вървиш само напред. Тъжна, но доста интересна история. Съветвам ви да изгледате този филм. Харесвате ли подобно съдържание, приятели? Харесвате ли кратки преразкази на известни филми? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Вашата обратна връзка е много важна за мен. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако този видеоклип ви е харесал, бих се радвал за един лайк и един коментар. А ако този видеоклип наистина много ви е харесал и много ви е допаднал, бих се радвал за абониране с камбанка или едно споделяне в социалните мрежи. Благодаря ви, приятели. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа от мен. Чао и до скоро!